14 февруари 2025 година. Към обяд се показа хубаво слънце и връх Пирин си показа красивата бяла шапка. Над него има облаци горе, изглежда може би има силен вятър и мъгли. Ето къде долу се виждат мъглите под връх Пирин. Това е над Бръжани горе високото. Но днеска можахме да се порадваме на слънчице, няма лед, няма сняг, така че времето е просто прекрасно за 14 януари 2025 година. Чао, чао и поздрави от нашият край!